Здравейте! Днес ще ви покажа как използвам етеричните масла в грижа за косата. Ще ви дам една рецепта за спрей за коса, без отмиване. Също така как да си направите и как да си включите етерични масла в маска за коса и как да си обогатите шампуана, така че да извлечем максимално полза от тези три така често употребявани продукти в грижа за косата. Най-напред съм купила хининова вода. Това е 200 мл на фирмата Милва. Може да си изберете и някоя друга компания. Етеричните масла, които ползвам, са кедрово дърво. Всичките масла са на фирмата доTERRA. Кедровото дърво ни помага при тънка и чуплива коса, също и при косопад. След това номер 1 масло за коса, това е етеричното масло от розмарин. Също ни помага за косопад, когато имаме, за да имаме бърз растеж, да сгъстим косата и за блясък. След това чайното дърво. Чайното дърво заздравява скалпа, заздравява косата и помага изключително много при пърхот. Стимулира също и растежа на косата. Лавандулата отново при косопад и за по-бърз растеж. И не на последно място, етеричното масло от пачули увлажнява, придава блясък, намалява омазняването на косата и укрепва корените. Сега ще ви покажа как си го приготвяме. В 200 мл капваме по 10 капки от розмарин, десет капки чайно дърво, 10 капки лавандула, 10 капки кедрово дърво, 5 капки пачули. Затваряме хининовата вода. Разклащаме добре, за да се смесят съставките. И този спрей можем да използваме след като си измием косата, в корените, по краищата, също може и на суха коса. Хубавото е, че този спрей не омазнява косата, така че може да се използва няколко пъти на ден. Още в рамките на първия месец ще видите огромната разлика в качеството на косата, нейния блясък, това колко е свежа и жива. Освен това, със същите тези масла, 5-те, можем да си направим и маска в някакво базисно масло, например бадем, жожоба, авокадо или дори зехтин. Може да сложим по няколко капки съответно от 5-те масла. Увиваме си косата,
около половин-един час стоим и след това си измиваме по традиционния начин. И третият вариант, който ще ви дам за красива коса, е от маслото от розмарин. Капваме в целия шампуан около 20 капки, стръскваме го и така си измиваме косата. И по този начин сме обхванали всички елементи, с които можем да подобрим качеството на нашата коса. Това е от мен. Целувки!